Слагам. Така съм решила. Това правя. Слагам и представям следващото видео. Сега, нека пак да се настроим на коледна вълна. Те ме ядосаха. Значи, видео с Жени Джеферович, която ще ни разкаже какви са тенденциите в грима, коледния грим, коледното настроение, как трябва да бъдем облечени, как трябва да посрещнем празниците, дали трябва да сме в червено и бяло едва ли. Но нека да чуем Евгения Джеферович. Втората ми среща с Евгения Джеферович за една година, пак на същото място, пак в пандемия. Какво се случва покрай теб, ми кажи? Да, за съжаление, не сме пророци и това, което си говорихме пролета, че някакви по-хубави времена ни чакат, не се сбъдна. Надявам се идната пролет вече всичко да е по-добре. Понеже, нали, имам си до мен гримьорка, не мога да не те попитам, кои са най-големите тенденции в празничния грим, освен брокат? Или много само брокат. Много брокат. Да, не брокат, много брокат. Винаги, да. Просто и аз съм така, много обичам да залагам. Влизат различни цветове, като дори зеленото, зелено с брокат. Разбираш се, някакъв цвят с брокат. Аз много обичам да правя едно червено червило, което е с брокат отново отгоре. Нали, по-различно е, не от най-изразливите неща, разбира се, но с хубава поддръжка седи много хубаво за такива празници. А като прекарваме всички празнични дни вкъщи, има ли смисъл да се гримираме тежко? Със сигурност всеки си има някои близки приятели, които със сигурност си се виждат тези дни и по празниците ще се събират. Или да не, да си останеш само вкъщи. Според мен е грима, обличането, цялата тази еуфория около празника, със сигурност трябва да си я запазиме, защото никой няма да ни върне времето назад. Аз живея винаги за сега и за в момента. Обичам да се гримирам. Това ми дава настроение да си облека нещо хубаво и тази година ще го направим по този начин. Ще сме в Загреб с майката на Ваня. Само ние ще сме си, но пак ще искам да носи духа на Коледа. Спестяванията как вървят? Понеже някои хора казват, че когато човек няма, спестява най-много. Аз имам щастието да работя няколко неща, така или иначе. И освен с грима, като се занимавам тук в студиото, курсове не съм имала, дори вече не помня от кога. Иначе с инфлуенсърските неща, поне там върви. Поне онлайн нещата никой не ги е спрял, така че. А във вашето семейство кой е по-спестовен? Ваня, определено не съм аз. Учите ли ги децата? Понеже на мен ми казаха като малка, ето ти 2 лева, сега си остави 50 стотинки в касичката. То да, може би или го имаш, или го нямаш, или някак си го научаваш с годините. Нещо така средно. Аз обаче съм със сигурност, признавам си го от хората, като имат и просто правя така, по-леко ми е като нямам. Като нямаш, нямаш. Като имаш, че с кое точно да ги изхарчиш, едно такова е при мене. Иначе с Лея я уча, може би, така колко мога аз да й дам някакъв урок, като очевадно не го спазвам и аз това нещо. Но имахме сега случай, наскоро си взехме нов автомобил и тя каза, аз имам 24 лева в касичката, мога да помогна. Вие прекарахте доста време вкъщи, последните месеци, така да кажа. Кажи ми, как ви се отрази това и за какво не намери време от дома? Какво не свърши? Не свърших да си подредя обувките и 1-2 гардероба. Но украсихте елхата и къщата. Да. Това направих аз поне така точно неспестовно размишляване по време на това. Ваня и да ви вика, нищо, сега поне седим вкъщи и не харчим пари, нали? Не излизаме навън, аз викам, така. Турбите, които идват. Елха, коледни лампички, коледни играчки. Много ме впечатли мен това червеното червило с брокат. Тя каза, че да, тя го прави. Ще взема да се свържа с нея, защото ми стана интересно. По принцип то за празниците винаги така... Аз обичам перлените гримове и червила. Не точно брокат, но да, перлини. Сега ясно, че много хора ще прекарат празниците в домашна обстановка. Говоря за нова година, иначе Коледа традиционно е семейен празник. Не е задължително да се облекат с рокли с голи гърбове и да сложат папионки и смокинги, но все пак мисля, че трябва да бъдат по-официално. Жените някакъв лек грим да си сложат и въобще не само за тези празници. Мисля, че вкъщи така не бива да бъдат хората, жените повлекани, мъжете раздърпани. Ние сме оказвали много пъти. Категорично. Това, но наистина пък на празниците, да, дори да си просто вкъщи само с близки, задължител. Как няма да се облечеш по-елегантно, да, и празнично? Но тя засегна една тема много важна, която не сме дискутирали. Сега преувеличено вероятно за мнозина да се говори за нещо положително покрай този COVID. Но аз мисля, че се отрази, разбира се, хората, които не са си загубили работата, се отрази добре на спестяванията на хората.
Защото първо се едно, че се пазарува по-малко. Второ, много хора страшно много напоследък обичаха да пътуват. Няма нищо лошо в това, разбира се, но просто пътуването буквално ги, такава истерия за пътуване ги беше обзела. Аз имам един такъв приятел, който не се спираше, но непрекъснато. В месеца по два пъти е някъде чужбина, събота, неделя и така нататък. Той успя да си изплати кредит, немалък, за една така доста добра къща, която си взе, благодарение на това, че той не пътуваше, ма той като пътува много харчи. Има и тази възможност, разбира се. Така че мисля, че, че така се отрази не лошо на спестявания на хора, които са били с прекалено широки пръсти. Стига, разбира се, да не си си загубила работата. Да. Аз мисля, така, че, мисля, че ако искаш да си похарчиш парите, дори в такъв момент има как да го направиш. И че, да, смисъл, ако общо заето си разсипник и пръстите ти са широки, няма значение, че напетуваш, ще намериш нещо друго. Всъщност и за твоя приятел, той пък си е купил къща, така че той пак ги е дал парите. Той си е купил, а сега успял да си изплатия. Точно в този момент изключително много се вдигнаха онлайн продажбите и то, например, на дрехи. Аз си говорих с един от големите ми спонсори, така като инфлуенсър, е точно онлайн магазин за дрехи, които наистина казаха, просто всичко се вдигна изключително много. Аз се радвам, че започнаха хората да обръщат внимание на домовете си, да се грижат за тях, нещо, което преди не го правиха, защото прекарваш малко време, връщаш се вечерта и нали някак си не обръщаш внимание. Но дома е нещото, което те зарежда и там трябва да е хубаво и се радвам, че все пак наистина има нещо положително от това, че си седим вкъщи и че си правим да ни е уютно и да ни е хубаво. Да. Има положително и до някъде съм съгласен с Криси, но пък мога да добавя само и друго, че хем е окей, нали, добре е това, че са спестени много неща, но това прекомерно спестяване нарушава, как да кажа, цикъла на парите, защото ти прекомерно спестяваш, от което лишаваш търговията, от едни ресурси, заради които после с тези ресурси не могат да се осигурят заплатите на определени хора и те започват лека по лека да губят работата. Така, но в случай няма туризъм. Туризмът е една от сферите, която беше най-тежко ударена, т.е. пътуванията. Факт. Иначе ти можеш да влагаш в други бизнеси и дейности, които работят, но туризъм просто... Слагам много край. Много слагам край. Служи. Слагам веднъж аз край. Парти пупър съм и аз. Слагам край на тази дискусия, за да поема моя ресор в това предаване, Монолит, което, както всички знаем, втория ми ресор – изкуство, разбира се. Защото гримът е един вид изкуство. В крайна сметка жените се чувствате красиви, бивате оценявани от себе си, от близките си, така че жени си един артист. Не, че я познавам и пак би го казал. Искам да ви покажа един друг артист, много нетрадиционен. Неговото име е Феликс Семпер, роден в Куба. Артист, който виждате какви много странни и леко надрусани, би ги нарекала скулптури, прави от хартия. От хартия, значи той прави следното, защото мен беше много интересен самият процес. Хваща няколко листи. Ето сега аз мога да се опитам да кажа да направя такава скулптура. Ако направиш такава, да, направо ще край. Събира ги, слага лепило между тях, достига размера, който си представя, винаги размера има значение, както сме научили по трудния начин в този живот. И след това започва като дърво или като камък да си го дялка и да оформя тези неща. В момента просто нямаме време, иначе бих направил гала с удоволствие от тези подръчни. Аз не мога да разбера. Това доста интересна техника някаква прилага този човек. Много впечатляващо. Очевидно има и дарба. Много е странно, но той се шегува редовно със свои приятели и разказва как е отишъл на едно парти и всеки е носил бутилка вино. И той както държи своята бутилка вино, тръгва да налива и тя изведнъж се разпъва и хората нали се стряскат в първия момент. Това според мен е на принципа. Сещате ли се едно време, когато така, имаше само хартиени гирлянди? Да. Така, тези хартиени гирлянди, те бяха едни малки, като ги расте, те се разтягаха. На същия принцип е. Ма тук оформя образ. На същия принцип е. Подреждаш хартия, лепиш, хартия, лепиш, хартия, лепиш, хартия, лепиш, хартия, дялкаш и като го разпънеш вече... Чакте, ето, секунда, добре. Еми, дадена дума, хвърлен камък, ето, гала. Добре стана, Жоре. Мисля, че доста добре. Не, не ме разгъвай, само остави ме така, добре. Само Стефан те разгъва, не мога те разгъна. Само те гледам отстрани и не пипам. Добре, не ме изгъвай. Мали, какви неща. Ао, Стефан. Отвратително, да. Къде го намесихте сега? Оставете човека. Аз се сетих кой е дядото на този индиеца. С червените бе. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Дядо Коледа, нали? Дядо Коледа.
Да, ма знаеш ли? Да сте виждали дядо Коледа облечен с нещо различно от бяло червено. Човек е супер вайрал. А виждаш колко е добър червеният дядо. Нали? Носи подаръци на всички деца. Добрият старец. А ти против червеното?